Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е нашето четвърто, мисля, клипче на играта Plague Inc. Evolved. За сега добре се справихме с... Така открихме фунгуса. С бактериите и с вируса добре се справихме. То фунгус, какво е специално за него? Уоу, гледайте го как изглежда. Struggle through long distance without special effort. Трудно се разпространява на далечни разстояния без така... без да се погрижиме ние за това, така да се каже. Добре. Нека се пробваме. Get bomb, атака... Карваме го и това. Нещо друго имаме или нямаме? Ами да започваме пак на casual, на най-ниската трудност. Така, това ще се казва... как се казва... Brain Blast. Brain Blast. Айде. Така. Трудно се разпространява на далечни разстояния. Така че... Централна Африка. Така. И веднага му... Няма чейн. Тъй като вирус е неефективен. Тъй като вирус е неефективен на топлите места. Е, сега ще му еволвна това устойчивостта на... Чакайте да си вземем бомбчето. Така. Аз го чух в началото с този вирус, в смисъл с това нещо, тази зараза. В началото е малко тегаво. И... За него разбрах наистина, че по-добре се тръгна някъде от Африка. Се избрах Централна Африка. На нея кликнах между другото напълно рандъм избор на държава от Африка. Сега да се разпространим на континента, предполагаме целта. И след това от тук ще тръгнем сам към Азия и Европа. От тук ще тръгнем към Америките. Към това към, да, към Южна и Северна Америка. Мадагаскар искам да се зарази бързо. Защото птици летят навсякъде. Още малко не трябва да разпространим и по вода. То 8 ли беше? Колко беше? Keep evolving your disease. Добре, брат. Ти ми дай точки, аз ще еволюирам болестта. Нямаш проблеми. Чакайте, бе, то става бавно, защото не съм дал на втората скорост, гледайте колко съм слаб. И да, вече наближаваме 1000, вече имаме 1000 заразени. Добре, да видим. Това ще им бъде последното клипче на Evolve Inc. За днес. Защото четвърто клипче за днес правя. И ако имате някакви съвети, се чувствайте напълно... свободни да ви казвате всичко, което знаете, което сте видели от играта. Чувствате се свободни да ви помагате, защото
ти е трудничко така сам да научваш всичко. Е, да, тук началото получавам помощ, че разбрах, че нали беше по-ефективно да се тръгне от Африка. Аре бе! Ама това като го диволна ми дава 2, супер. Значи за началото ще ги диволвам тия раунди. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Централна Африка не издържат просто. Всички се заразяват. Давай по-домашните животни. Тия в Африка имат много домашни животни, така че трябва да се заразяват. Е, чак да ги видя това. Какво беше? Релиза Burst of Plagues, Pours into the Air. Помогне му. То на рандом явно. Явно случайно заразява две други държави. Добре. Мога ли го направя пак? Мога. Супер. Добре. Индия. Индия е добро място за заразяване. Индийците и те са много между другото, като китайците. А що не тръгнат на Китай, бе? Що не тръгнат на Китай, да ме пита човек? Ще ми се сетих. Много гледайте тук, какво става в Африка. Кашлянето ще го махна. Защото... Всеки, както казах аз в минал клип, всеки, който почне да кашля, отива на лекар да види какво му е. Започнах от Африка и Мадагаскар още не е заразен. Как става този номер, бе? Марокко и те, заразени са току-що, са заразили добре. Сауд Африка се заразява. Алжир, тъкно започва се заразява. Това не само Ботсвана се започнала. Монгол вече има. Зимбабве, защото се заразяват. А, така бе. Буствайте ме с такива работи, бе. И мисля, че е време да погледнем към Abilities. Сега няма да го правя това, ще ми трябва. Ще направя вируса още по-ефективно, се разпространява по вода и по птици. Имам още 17 точки. Колко сме направи 6? Добре, за сега ще оставя така нещата. А, така... Вече имаме заразени в Италия. Не. Това въобще не си помисли за момента, батко. Правяме го е това. А, така... О, гледайте вече, какво става около жир. Обаче тия в този Мадагаскар са някакви стабилни нацепени батки ми се струват. Нещо... Ого, кога тази държава? Перу? Имаме 28 точки. Никой е хол на това сега, както и ето това.
отрази, а Норвегия, супер! От Норвегия ще ни бъде по-лесно се разпространиме насам към Гренландия, Исландия, Русия. Да, това ще го оставим. То, честно казано, с него и без него, си е се същата работа, така че ще го оставим за сега. Ние сме заразили половият свят. What? Е, да. Африка и Южна Америка сме ги заразили почти изцяло. Започнали сме с южните части на... Ла-ла-ла. Азия. Докато се тазимат на континента, вече отидохме и в Северна Америка. А така. Искаме тук насам. В северните държави нищо нямаме. Пилсън, нали го има това? Да. Добре. На къде да тук на цифра 19, 17? Айде, това. Много самолети летят. И ого, Мадагаскар целия си отишъл. Супер. Армения. Добре, нека го оставим. Данос. Това да не е мръднало нагоре и не искам да виждам никакви цифри да се покачват тук. Русия не издържа. Аре бе, искам да се разя вече това Гренландия, Исландия. О, супер. Какво заразихме тук? UK. Добре, сериозно ми игра. Колко процент от смъртта сме заразили? 91, повече има смъртни случаи. Уоу! Тя нещо много почва да измират. Аз се стегнете и не измирайте още, бе. Ще трябва да заразявам. Мисля, че сега е момента. Заразя една нова страна. Yes, точно това исках. Точно това исках, момчета. И в Исландия всичко си има отворено. Аре, един заразен кораб или самолет искам да отида към Исландия. Само един. И по-лесно ми ще си свърши другата работа. Тук се заразяват с скоростта на костенурка, катереща, Еверест, лада. 1 км в година. Изчислих ли го направо от себе? Гледайте, бе, мамицата му мръсна. Това му тъп вирус. Ето, бе, доволен ли си, бе, игра? Аре, бе. Айде да заразим и тия тъпаци, тогава така вече ме дразните. Vomiting симптома. Кое беше това, че не помня вече. А така.
нека си направи сама еволюциите. Почвайте, бе, почвайте да получите, бе, няма проблем, аз заразявам света. Тия в Гренландия не издържаха просто. Само в Исландия да се заразят и... ще ги разцепим. Чак сега Нова Зеландия се зарази. Нашия вирус издържлив на топлина. Аз сега няма да почвам да вдигна смъртността, защото да, на практика само е тук. Само е тук има незаразени хора. Чакайте, не ми трябваше това. Тебе! Добре, няма, че няма да го търсят сега. Но и тук има вече заразени, така че хайде! Айде бе! Айде, че нямам търпение вече да избия света. Нашата болест за сега си е нещо стандартно, в смисъл такъв лесно се изследва. Ти растат вече поголовно, добре. А така. Няма незаразени. Колко много
това, ако бяхме вдигнали, направо бяхме ги изколени от един път. За един ден. Супер. Точно 0 точки и останаха перфектно. Ами да, успяхме отново. Се абонирайте за канала ми, ако желаете. Довиждане до следващия път.